в магазина, ама той е затворен. Защото свърши едната част, а почваме друга част. Ой. На Боби наистина не му е добре, защо и аз. Наистина... Май почва да само обладан. Май почва да само обладан, брат. В калинката водите по 2 евро ли са? Не знам, мога да се по-малко. По-малко са. Максимум малко. Абе, това са по... Ни по 12. А по 2 евро. Ни после... Боби, я снимай. Той стана топъл. Той стана топъл. Кога? Топъл Къде? е, ръката му, вижте, пипни. Пипни му ръката, брат. О, не. А твоята е студена. И моята? Защо лицето ти е червено? Откъде да знам? Ето, тук има червено. Абе, това е пицата. Да. Мръсно. Това е нищо. Няма Богите винаги са са му червени. Богите са му Между другото, аз тук съм обринат. Аз тук съм обринат. Само да ви кажа, че и тук окото ми вчера, днеска кога се събудих, окото ми беше възпалено, дето гледах компютър. Да. Брат, мене, двете ми бузи, челото са ми обринати. Ама само аз не съм тук най-добре ли? Аз съм също добре, нищо не знам. Добре, ме беше ми минало това обринато. Значи Ама... е най-зле. Еми да, той не знам какво е Той правил. върви като пиян, гледай. Дали снимай нагоре, снимай. Тя в момента колените да набре. Да, дано водите са под... Симеона, ти колко имаш? 2 цента ли? 2 евро. Еми трябва да ти стигнат. Вили влизате съм наша минута. Добре, не. Още един момент. Чакаме. Звън. Добър ден. Имате ли студена вода? Къде? Симеона, долу си зле. Напред са. Напред, ето ги е. Не тук. Малко ли да? Къде? Тук има вода, бе? Чакайте и тук. Да. Бе, не можете. Вратата не отворите. Само я пипнете. Ще стане за... Да, ще стане. За теб ли? И за Дани. Добре, двамата ще пиете оттам. Сега чакаме.